Какво? И баба Спаска си отиде. Това жените сте много загубени, ей! Много! Копала си градината, копала, но да те охапе пелянка и ти да мислиш, че е смок и да налагаш скълца на лук, това си е направо дивотия. Вместо веднага с чекийката да разрееш нахапаното и да смучиш отровата, налага скълца на лук. Абе! И какво? Дойде зети от града да откара в болницата, баба Спаска отлетя. Бог да я прости. И какво? Селото ни опустя, на чорлигата заминах. Ваканцията свърши, децата си замина. Лястовиците също. А през октомври виладжиите като затворят свилите и оставаме само ние. По списък 27, но баба Спаска и Недялко Пенделиев се споминаха. Хиранома, ти гледа ли по БНТ таксито наскоро? Как един сам вкъщи с коня си говори? Защото няма с кого. Аха, абе, Симо, ти като си бил пощальон, знаеш ли за някой руски писател, живял от 1860 до 1904, автор на пиесата Вишнева градина. С 5 букви завършва на ОВ. Само той не ми излиза. Вазов! Не бе, Симо, руски писател!